Здравейте, казвам се Николай Чанков и съм част от DevTeam-а на Encorp. Занимавам се с Web Development, пиша и Backend, любовни писма, ако някой има нужда, мога да съдействам. Днес ще си говорим за това как да изберем фреймворк за Web Development. Така, темата е доста обширна по принцип, но ще засегнем така базово нещата първоначално, за да може да имаме в последствие възможност да говорим в повече подробности в някоя друга лекция. Какво ще засегнем в днешната тема? Ще си говорим какво е фреймворк, защо е полезно да работим с него, видове фреймворк, UI, CSS фреймворкс и Web фреймворкс, какви са предимствата и недостатъците на това, на тези фреймворкси, това, което да работим като цяло с фреймворк и как да избереме, което е доста така също тема, която всеки има мнение и всеки си има негов подход, който действа, когато избира фреймворк. За първо, какво е фреймворк? Фреймворк, може да си представим, че това е софтуерна среда, преизползваема и е стандартизирана като способ за изграждане на приложения реално. Това може би е някаква такава дефиниция, която бих използвал, като тя може да включва допълнително към себе си модули, библиотеки, API, като разликата между също, може да споменем каква е разликата също и от библиотека и фреймворк, което доста хора също го бъркат. Не, че е нещо крушал, но все пак. Защо да го използваме? Едно от нещата е, че спестяваме време. Разбира се, може да пишем чист HTML, CSS, JavaScript, да си направим някакъв basic сайт, но когато искаме да направим нещо по-комплексно, което да изглежда по-добре, е добре да използваме фреймворк, тъй като той има доста функции, които ни улесняват, като браузър settings, които може да контролираме файловата структура, е по-лесен кода за четене, по-лесно разбираеме, тъй като все пак ще работим в екип. Компонентите, които се изграждат, е също по-лесно и по-лесно използваемо сега. По-комплексно е, зависи по приложение правим, ако правим някакъв простичък сайт, който искаме да има просто една формичка и да има някакъв функционалност, прямо си изпратим някакъв имейл, не е нужно да използваме фреймворк, тъй като може да се така малко затормозим към според изискването на този фреймворк, но с малко ще говорим за тези неща и естествено най-важният принцип в програмирането не е важно да измислите топлата вода. Когато има нещо, което работи, е естествено, е изпробвано, няма нужда да търсим някакъв друг вариант. Така, видовете фреймворкс, има UI, CSS и Web фреймворкс, които са, има някаква разлика между тях, сега ще говорим и за това. Като Web фреймворкс съм засегнал тук по-скоро React, Angular и Vue, тъй като са доста най-често използвани, ако мога така да кажа. UI, CSS фреймворк са Bootstrap, разбира се, Tailwind и Material UI. Предимствата, които са на UI CSS-а, като цяло UI CSS-а, фреймворка, който е UI CSS, той подобрява респонсивността на нашия сайт. Това е най-важната част, тъй като компонентите, които се използват от, да речем, Bootstrap, можем да хвърлим, да речем, една формичка, която да изглежда еднакво добре и на десктоп, и на таблет, и на мобилно приложение. Предимствата, които са при използването на такъв тип фреймворк, са бърз девелопмент. Мога да направим някакъв сайт, който прямо клиента ни задава, искам до 3 дена да имам сайт за едифоси. Вие нямате време толкова за ресърч, нямате време толкова за имплементиране на кастомизиране на компонентите, така че доста често се използват Bootstrap в тези случаи, за да можем да направим бърз, responsive сайт, който да работи добре на всички браузъри. Разбира се, те са и много популярни и затова се използват толкова често. Лесен е за интегриране в екип, тъй като доста хора, тъй като преди това, че е популярен, доста хора го познават и могат да учитат, което позволява да се експандва в последствие, ако искаме нещо друго да добавим към самия код. И също така, естествено, документацията. Bootstrap
примерно документацията е изключително детайлна и добре обяснена, естествено е, което е много, много голям плюс в проекти, които в бъдеще ще се развиват или ще са по-дълго време в хостнати някъде и няма да ги забравим. Недостатъците са, разбира се, че това, че спираме по някакъв начин да учиме как да изграждаме сами компонентите, като понякога не се налага да работим с дизайнери, които имат някаква визия, зададена от собственика на фирмата, да речеме, и правят прямо някакъв компонент, който в Bootstrap сайт, който сте подготвили вече вие. Този компонент е малко по-трудно да се направи, тъй като го няма готов, трябва малко да го кастомизирате повече. И по този начин, ако вие не знаете как да го кастомизирате, как да напишете някаква допълнителна функционалност, може да бъде проблем. Другото, което е недостатък, е, че много сайтове изглеждат по един и същи начин, тъй като, разбира се, поради факта, че е популярен, се използва доста често и няма индивидуалност на самия сайт, няма някога по някакъв начин да те впечатли, ако искаш примерно да пичнеш някакъв проект, който сте подготвили и искате да покажете на инвеститори, ако му покажете някакъв обикновен сайт, който го е вършно 100 пъти, докато си сърфира изнета, нали, не е много, първо сигналната реакция не е много добра и, разбира се, както споменах вече, е по-ограниченото персонализиране. Преминаме към Web Frameworks-ите, които са Angular, React, Vue. Предимствата са, разбира се, че те са много по-подходящи за големи приложения, тъй като могат да се експандват много по-лесно. Организиране, файловата структура, това, което споменах в началото, че фреймворк ти помага да имаш по-добра файлова структура, е по-лесен за четене код. Те са много по-добре организирани, като компонентите са изнесени, могат да се преизползва. State management е много по-добър, имаме много по-бърз, имаме виртуален дом, което примерно, да речем, React и Angular, така го има, но може да си презареждаме самата страница или да отидем на друга страница, когато използваме рутинг, без да презареждаме самата страница, което е, нали, много по-добре визуално изглежда и не спестява много повече ресурси. По-сигурни са, което е едно от най-важните неща, когато правим сайт. Разбира се, всеки иска да са му защитени данните. Изтестване, тъй като отново е много популярен, това, нали, повтаряме се, но тези неща наистина са така. Изтестване, много хора намират бъгове, репортват се, сапорта е в много добра, е много отзивчив и има много огромна общност, която помага за намирането на решения на проблеми, ако все още не е оправен определения бъг. Идеален е за екипи, отново, защото е много по-лесно да се преизползват компоненти и като цяло структурирането просто на файла. Това е най-основното. Недостатъците отново прави малки апликации по-сложни, както споменах в началото. Не е много окей, ако има някаква много простичък сайт, да речеме, да използваме някакъв фреймворк, тъй като първо, че ще отнеме малко повече време и второ, ще го направи по-сложен, колкото е нужно. И едно от нещата, другото, което са недостатъци, е, че големите апдейти могат да доведат до големи проблеми. Сега, примерно такъв пример е с Angular. В началото, когато е създаден, той е JavaScript базиран. Мисля, че 2009-2010 е създаден, но примерно 2 години по-късно е изцяло променен с един голям апдейт, в който вече става TypeScript базиран. Това, нали, не се харесва много от комьюнитито, тъй като много сайтове трябва да бъдат отново накодени по новия начин. Това ми се случва 2012-2013, ако не се лъжа, аз тогава най-вероятно съм бил някъде в 33 или в Плаза, така че не съм кодил. Но може би някои от хората, които слушат, сте имали този експириенс и може да напишете нещо, да някой коментар или някой от колегите след малко да сподели, ако е бил по времето на динозаврите. Така, това са големите апдейти. Сега в момента за React не съм много запознат дали има някакви такива големи апдейти, които да са счупили нещо генерално и да е трябва повече време
на девелопърът да го прави. Другото, което е Vue. Също той е някакъв микс между двете. Доста лек за използване. И така. Следващата точка, която ще представим, е как да изберем основния въпрос, къде се крие заека. Как да изберем? Първо, най-важното, което трябва да знаем, е каква е целта на нашия сайт и каква е целта на нашото development. Дали... само секунда. Извинявам се. Каква ни е целта? Дали искаме голямо приложение? Дали искаме в последствие това да се развие на този сайт? Как искаме да ни е структурано? Как сме свикнали? Всеки програмист е свикнал по определен начин да работи и малко трудно някой път му се така. Не е много окей да му се разваля. Предпочита да си в своята среда и да работи по начина, по който те искат. Другото, което е, трябва да знаете, да сте пробвали поне фреймворка, да знаете дали е лесен за инсталиране. Сега никой няма нужда от 3D на дебъгване, защо примерно някой пакетч се е прецакал и не може да се инсталира, не може да си ранете поне на девелопмент среда, за да може да почнете да работите. Другата точка е лесен за разбиране. Зависи каква е структурата, която искаме да използваме. Примерно React и Angular са хем сходни, хем различни. На някои хора ме по-лесно четат React, на други Angular. Аз лично с Vue, тук съм заседнал в презентацията, но не съм работил с Vue. Предполагам, че няма да има проблеми след това. Тъй като вече когато имате опит с един фреймворк, е доста по-лесно да разберете някой друг и да почнете да четете кода. Важното е отново, както споменах, структурата и преизползването на функционалностите. Сега, React е малко по... се пише по малко по-различен начин от... Той има малко такъв... рамков начин на писане, как да се изрази, не знам. В един файл се пише всичко горе-долу. По различен начин структурирането, форматирането е по различен начин, така че вътрените да четете самия код. На някой не им харесва, чисто визуално, и се дразнат. Докато Angular е по-стандартизиран. Също така скалирането е друга много важна част, както споменахме вече няколко пъти в презентацията, се повтарям, но те са основни неща. Дали искаме да се разраства този API или не. И друго много важно нещо, документация. Трябва да знаем как да четеме код, което е много важно, за да мога да разбереме документацията. Когато използваме някакви компоненти, доста често има някакви пропъртита, които са ни нужни и трябва да знаем как да ги намерим, за да мога да кастомизираме по някакъв начин самия компонент. Community и общност съм засегнал отново. Това е пряко свързано с bug fixes и updates, тъй като но една от причините девелоперите да не иска да създадат свой собствен фреймворк, така да се каже, да не работят с някой друг, е факта, че те трябва да са отговорни в намирането на бъгове, тяхното оправяне, което е пак много времеемко и изключително много може да те забави, когато работиш по някакъв проект, за който имаш някакъв крайен срок. С големите фреймворци, да речем, буквално имате хиляди програмисти, които кодят и на дневна база репортват някакви неща или са правили някакви неща или тестват някакви неща. Така че когато се намери някакъв бък, те се решават възможно проблема се решава възможно най-бързо. И другото, което е наистина, то е основното като цяло, е експериментирайте. Няма нищо по-хубаво от това. Да експериментирате, да видите кое е вашето. Тъй като едно от най-важните неща като програмисти е да работите в нещо, което ви харесва. Да седате да ходите с кеф, така че да не ви се става. И тъй като и така и комуникацията е по-лесна с екипа, когато всеки работи това, което обича. И като цяло, той в живота е така. Експериментирайте, пробвайте.
няма нищо лошо да сбъркате дори, така се учиме. Това е основното. Малко бърза презентация, каже, но това се прави. Сега може да си поговорим малко по-конкретно. Относно разликата между фреймворк и библиотека, това, което мога да кажем е, че фреймворка реално енкапсулира вашия код, а нашия код капсулира библиотеката. Фреймворка мога да го кастомизираш по някакъв начин, разбира се, не мога да променяш source кода, но мога да добавяш определена функционалност, докато към библиотеката не можете. Така че главно това е разликата, тъй като да я споменах, че ще я кажа. И така, някакви въпроси, колеги? Може би аз мога да започна, кои си на тебе любимите фреймворци, които използваш, примерно ако имаш някакъв енгюлърски проект, кои са нещата, които задължително слагаш и си част от процедурата по инициализация на проекта? Material UI. С Angular, Material UI е с Material Angular, Angular Material, реално библиотеката използвам, която работя с Angular. По принцип съм работил и с фреймворк XGS, той е JavaScript базиран отново, но е малко по-тежък, като той също е доста добър, аз не съм го споменал тук в презентацията, но може да беше добре да го спомена и него. Той е малко по-тежък от другите фреймворкси, но също е доста добре изглежда, като той е малко по-бизнес насочен, също може да го чекнете, ако ви е интересно. Правят се повече бизнес сайтове с него, мисля, че е американски, има и платена версия, това е при него по нещо, което може би спира повече хора да го използват, е, че има платена версия, за да имаш саппорт. Реално, при него си имаш един архитект билдър, където ти седи кода и всичките компоненти, само drag and drop-ваш компонентите вътре и си правиш някаква кастомизация, но не е нали нещо. Но е много ограничен, имаш около 100 компонента и аз предпочитам примерно да работя вече с Angular повече и React, разбира се. Сега в момента други сайта, който правим за нашия проект ChangeX е на React и той е, нали, серверлес, но все пак като цяло за първи път пиша на React и ми харесва, мога да кажа. И така. Може би в последствие, ако има някакъв проект, мога да напишем с Vue. Да пробваме. Що не? И така. Добре, а кои са най-честите проблеми, които срещаш, когато използваш фреймворци и библиотеки? Най-честите проблеми, които срещам е... Понякога респонсивността не ми харесва на някои компоненти. Но по-често е това, че съвместимостта е пакетч с пакетч. Че срещал съм проблеми, когато премастерирам някакъв пакетч, някаква библиотека, която ми даунгрейдва версията на, да речем, на Gatsby в момента, както пишеме. И след това почвам да билдвам и не може да се билдне. Цял ден дебъгвам какво се случва. Накрая виждам, че версията просто е променена. Но главно е това, от към пакетчи. Реално това да използвам само някоя библиотека и да имам проблем с използването на определена библиотека, не съм имал някакви такива проблеми по-конкретни. Главно е съвместимостта между различните пакеджи, които се инсталират. Тъй като понякога, разбира се, мога да използваме React, да речем, и в него използваме различни библиотеки. Не използваме само React библиотеки, някакъв път мога да сложиш и някакъв Bootstrap компонент, нали. Разбира се, има React Bootstrap, който е направен за React. Но това е, не мисля, че съм срещал някакви такива проблеми, поне все още не съм имал. Да. И може би един, може да е последен въпрос от мене. Ти сега в момента кажеш версии на пакети, а всъщност той има и голямо значение, доколкото съм виждал аз и самата версия на Node.js. Защото има определени пакети, които работят с определена версия, други пакети работят с друга версия. Това нещо как може да се фиксне по някакъв начин? Защото за мен е едно от най-дразнещите неща е като почна да занимавам с тези версии. Това
това можем да го фикснем, като предварително трябва да знаем какво искаме да използваме. Най-вече и трябва да проверяваме, когато инсталираме някоя версия на някой пакетч, трябва да видим коя е версията съвместима, разбира се, документацията да четеме и да видим с коя последна версия е съвместима и какви dependency има към тази библиотека, от какво депендва. Така че първото, което трябва да проверим е наистина dependency-та на тази библиотека, ако не съответства с нас, с нашите версии и работи това, което до момента преди тази библиотека, не бих препоръчал да се инсталира и да се използва някоя друга. Нямам някакъв друг определен конкретен отговор. Не знам дали това е окей като отговор. Марто, може и ти да шерниш какво си правил ти, примерно, ако пропускам нещо. Ами аз използвам NVM. Не знам дали NVM, на тебе да се е налагал да го ползваш. Това е Node Version Manager и реално за всеки един проект може да си зададеш такъв environment и да си сигурен, че този environment ще работи навсякъде. Защото всякът почне имаме доста версии. Мисъл, но от мисли, че последната му версия беше 16, ако не се лъжа. А пък имам проекти, които работя с 12, след това имам много, които работят с 14. И е някаква абсолютно пълна лудница и заради това при мен съм го сетъп на локално. Да мога да си променям за всеки един проект, коя е версията, която да използвам. Mm-hmm. Така че това е варианта, който аз съм намерил и който работи за момента. Още едно нещо ми хрумна, понеже всеки път, когато използваме такива външни пакеджи, това има ли някакъв импакт върху сайза? Примерно, ако пишем някакъв фронтенд, дали големината на фронтенда ни се увеличава изключително много, чисто като JavaScript код, който накрая се генерира, когато използваме много пакети? Разбира се, има някакво увеличение, например Webpack, което при билдването на самия код го компресира до така степен, че не мисля, че е такова значение. Има значение винаги, но не е толкова крушал. Примерно както с XGS. XGS мисля, че самия билд беше около 500 кабайта, което не е малко още и беше доста по-тромав. Сега не съм гледал реално какъв е сайза на прибилдването на самия ап за продъкшн, но не е чак, разбира се, винаги има, както казах, значение, но не е такъв проблем. Още едно нещо ми хрумна, понеже ти засегна съвсем леко и темата за Bootstrap. Mm-hmm. Понеже там хората са много на двете крайности. Едните казват, Bootstrap е най-якото нещо на света, другите казват, че Bootstrap е прекалено тежък и реално повечето хора използват не повече от 10% от един Bootstrap. Какво е твоето мнение? За или против Bootstrap? И в кои случаи би използвал Bootstrap и в кои би си написал нещата от нулата? Bootstrap бих по принцип, Bootstrap съм използвал, но бих го използвал единствено и само когато имам някакъв много малък крайен срок, да направя някакъв сайт, който искам да е респонсив. Нямам време да се занимавам да с стилизиране, с използване на допълнителни библиотеки за CSS и така нататък. И знам, че когато нафърлям някакви компоненти, то ще работи и на мобилно, и на десктоп, и на таблет. Относно раздвоението, аз никога не съм в някоя крайност. Всеки фреймворк за мен си има своите плюсове и минуси, които мога да ги използваме в определен случай. Но главно за големи проекти не би го използвал, за големи сайтове да речеме. За статични сайтове е окей, някакъв малък сайт, дори OnePager да е, въпреки че бих използвал пак React. Тъй като React, може би поради факта, че е създаден от Facebook, придоби така голяма популярност и толкова много използвам, че реално абсолютно мога всичко да направиш с него. И постоянно има много хубави саппорти и апдейти. Но аз много не мога ги разбера тия, които са толкова против React, против Bootstrap. В смисъл, това ти е логиката да кажеш, че си в някаква крайност против някакъв фреймворк. В смисъл, не мисля, че е нещо нужно на някой, така че аз никога не съм в някоя крайност. Но главно за малки проекти бих използвал Bootstrap. Окей.
Добре, някой друг с въпроси относно тези неща? Да, аз имам въпрос, понеже кажа, че имаш най-голям опит с React и Angular и минахме вече през проблемите. Може ли да кажеш твоето, твоето лично мнение, кои са най-големите плюсовите на, на едното и на другото и защо би предпочел едното пред другото? Аз мислях да направя отделна тема за това. Набързо. Angular срещу React. Така че може, ако искате, мога да засегнем това в марта, ако искаш, мога да направим друга презентация, главно за Angular срещу React. Примерно. Въпросът е, че това ще стане, в момента програмата ни е пълна следващите 3 месеца, така че ако искаш, разкажи набързо какво е твоето мнение едно срещу другото. Съвсем лекичко и вече по-нататък може да направим една голяма тема за това. Добре. Ами аз бих използвал пак, ако искам да направя динамичен сайт, който да, да е със сървър и така нататък, бих използвал, нали, повечето случаи, когато си стартираш в девелопмент, е хубаво да ползваш Mern стака, така наречен, който е Mongo Express React и Node. Но аз предпочитам лично, може би защото съм работил малко повече с Angular, може би предпочитам Angular. Харесва ми начина, по който се подават пропъртията към компоненти, към child компоненти и отделно с, към, след това обратно към, към парентите, тъй като има, нали, малка разлика. В Angular е с подаваме компоненти и подаваме данни към извинявайте, към children-ите с пропъртита. Но и той в React е така. Но имаш обзървалите в Angular, които мен, аз предпочитам да работя с тях, докато в React отново с пропъртите се подават нагоре към парентите. React би го използвал за статични сайтове, главно. Не толкова с сервер сайтове, а по-скоро серверлес. Които са сега плюсови и минуси. Не съм пак да се взема с такива някакви неща, които да не ми харесват. Няма, аз не се замислям главно върху това, защо това не ми харесва, замислям се защо ми харесва. Харесва ми структурата, която е на, на, на Angular, преизползваността на компонентите, които са, както се прави, по-ми е изчистен кода някакси и структурата повече ми харесва, което пак, както споменах, за един девелопер е много важно. В React може би малко не ми харесва структурата на, примерно HTML, ако се форматира да се, нали, да изглеждат като React, защото ти може да го пишеш и нормално, но ако го форматираш по начина, по който е, ми е малко по-такъв тегав за четене по някакъв начин. Може би тази гледна точка. Но в, в React, примерно да си пишеш функционалността относно, да речем, API заявки и така нататък, тая част не ме притеснява, просто по-скоро визуално ми изглежда малко по-кофти, отколкото в, в Angular. Това е, накратко. Ако може тук и аз задам малко мнение по същия въпрос. Нещо, което бих допълнил към Ники, е това, че според мен за хора, които те първа се учат и нямат много опит в програмирането, Angular е по-лесната алтернатива, защото там ясно е описано всяко на нещо как би трябвало да се структурира и как би трябвало да се направи да работи, докато при React е... И не само заради TypeScript, реално и React много ползваш TypeScript, но пък в React имаш пълна свобода и дори не е ясно по-точно как би трябвало да изглежда една архитектура на такъв проект. Така че за по-опитни хора е по-добре и също за по-малки проекти, защото едва ли не мога да го направиш както си искаш. И всъщност това е другото нещо, което аз определям като разлика, че Angular го намирам като по-подходящ за големи проекти, отново защото целият сетъп на проекта става доста по-бавно и се изисква повече време, но в крайна сметка имаш след това ясна карта как да скалираш, как да развиваш все повече компоненти и да ги обвързваш по най-добрия начин, директно дадено документацията от Angular как трябва да стане това нещо. В React го нямаш това и доста по-лесно можеш да скапеш един скейлинг, да, ако е по-голям проект. Да, според мен и това също са няколко фактора. Мерси, Роска. Които ги различават.
Да, може последен въпрос да питам, защото го видях за Tailwind. Там да, ако може да ни кажеш набързо, е по едно плюс, че едно минус. Че аз знам, че CoinGecko е правен на Tailwind. Да, аз реално това го, Tailwind го знам от Марто. Реално тук го се запознах с него. Не съм го използвал до такава степен, че да мога ти кажа какви са плюсовете и минусите. Тъй като в момента бях вече започнал сайта, който правим в момента на Changex и не съм го използвал за него. Така че там, по-натам мога да говоря за него, но наистина споменал съм го тук. Чувах се дали да го вкарам още в презентацията ми, но като цяло един от тези фреймворкси, които заслужават хората да ги знаят, тъй като е по документацията и това, което видях като четях, е доста, доста добър. Но, сори Галине, наистина в момента не мога да ти кажа някакви положителни и слаби страни, които са, тъй като не съм го използвал толкова, не мога да се наема с някакво такова мнение, тъй като мога да объркам някой и да го демотивирам излишно. Добре, аз мога да кажа, доколкото знам. Ползвал ли си? Супер. Не съм го ползвал, но съм гледал друга лекция за Tailwind и като цяло мога да си го представим, че много намаля количество на CSS, понеже там има предефинирани класове, които само си ги слагаш в компонентчета в чистия HTML и то отзад се прави неговите магии и всичко става много лесно. Другия проблем обаче, че самият HTML почва да набъбва правопропорционално. Добре, може да не е правопропорционално, но доста почва да набъбва, понеже примерно за size 16 или нещо такова се използва допълнителен клас. Клас не има от CSS, който идва и това може би е даунсайда. Да, но той е сметка на другото. Да. Хубавото е, че няма в CSS удивително important. Да. И аз само един въпрос. Тъй като спомена, че искаш следващия път да включиш допълнителна тема относно ли React срещу Angular, дали мога да вкараш и Vue.js, тъй като да. Там е интересно да видя какви предимства има пред останалите два фреймворка и с какво би могло да бъде по-полезен. Да, това ще е смисъл. Аз наистина смятам да го включа и Vue, тъй като, както споменах, не съм работил все още толкова с него и наистина ми е интересно да видя какви биха били предимствата му и в кои проекти могат да се използва и би ми било по-лесно първо да се развие някакъв проект с него. Така че със сигурност ще го направим пак. Доколкото знам, по гледна точка на SEO-то е по-добре да се ползва Vue. Може ли Vue? Да, защото Angular не е подходящ за такива проекти. То мисля, че с Марто говорихме да имаме една лекция за SEO. Наш колега да говори за нея, тъй като е доста, доста много така интересна тема и актуална. Така че последствие мога да говорим и за нея. Разбира се, за тези, които гледате и в YouTube, мога да напишете някакви коментари под видеото, какви теми бихте искали да обсъждаме и вашето мнение примерно за определени теми. Така че лайквайте ни, шервайте ни и така. И като Ники споменаваш, сега се сетих, че всъщност е добре да кажем и за Next.js. Предполагам има и други такива фреймворци, които залагат точно на този важен аспект, че single page application-ите по принцип, с които се прави React, т.е. React и Angular ги използвам за най-често за single page application. Там SEO-то е слабо, защото сървъра връща едва не празен HTML и всичкото се генерира през скриптове. Докато Next.js директно от сървъра връща всяка една страница и реално използваш синтаксиса и всъщност логиката и функционалността, които имаше в React. И в същото време получаваш пък това да се рендерира всяка страница по-отделно, което е супер добре за SEO, тъй като SEO оптимизатори все още не работят добре с подобен тип фреймворци, като React и Angular. Така че да, това също може да го чекнат хората. Супер, мерси Роска. Ники, благодаря ти много за презентацията, беше много интересно. Радвам се, че ви е харесала. И до скоро.